Две школи за народно пеене, ръководени от Полина Порумова, ще пристигнат при нас. Първата певческа школа, която предизвиква огромен интерес, е набрана в Славяново, Плевенско. А другата иде от Казалък. Славяновчетата и Казалъчетата. Полина Порумова, известната народна певица, ще трябва да преваля Балкана. От Плевен ще стигне чак до школото в Пордим, откъдето е тръгнала с песента си, и ще се върне в Казалък и пак обратно. И то навръх деня, който толкова българи ще изкачат Шипченския връх. Нека си кажем честит празник, българи. Нека бъдем заедно.